Каним представител на Академичен народен хор от Пловдив, България, с диригент професор доктор Костадин Бураджиев за получаване на дипломи. Фестивалният секретариат присъжда на Академичен народен хор от Пловдив, България, диригент професор доктор Костадин Бураджиев диплом за забележителен дебют на фестивала, великолепен ансамбъл, изящна звучност и стилно изпълнение, както и диплом за диригента.